За днес съм ви приготвила една по-специална рецепта, а именно безквасен хляб с зехтин, който освен че е изключително вкусен, се използва и за религиозният обряд Господна вечеря. В тази дълбока купа слагам 300 мл зехтин. Той 50 мл вода. И една чайна лъжица сол. Започвам постепенно да прибавям брашно. Първо бъркам с дървена лъжица и малко по малко прибавям брашно, на което общото количество е 550 грама. Сега продължавам да омесвам с ръка. Вече ще го изкарам от купата и започвам енергично месене за 7 минути, докато тестото стане гладко. Сега го премествам в тази тава, която е с диаметър 30 см и разтилам тестото така, че да покрие дъното. Дебелината на тестото е 1 см. Следващата стъпка е с остър нож да оформя малки правоъгълници, като обаче не разрязвам до край. Сега с вилица ще надупча всеки правоъгълник.
слагам тавата в студената фурна и ще пека хляба на 180 градуса за 40 минути и на 160 за още 20 минути. След един час безкласният хляб е изпечен. Оставям го да поистине. Сега да го видим по-отблизо. Вижте как лесно се разчупва. Това е много интересен и вкусен хляб, с който може да разнообразите менюто си. Пробвайте!